Alex, ¿sí? Aufhüte. Ich bin ja bei dich zwar nicht nur machen, aber gut. Beziehungsweise. Ja, zu gut, muss ich mal auch gut. Deswegen. Das ist ja ein Moment, ich denke. Da würde. Mal auf dem, was mir. Kanal znowu tylko jest na pewno muszę a pak i niekiedy czekamy jeszcze nowy pak w startingu trochę ten start to jak pokazał za mój starting znam nie ma interesowa dury a suka taka się zaczyta że otwanuje jaka karta jeden sprint. Принцът и принцесата заживяли. Завинаги. И умрели. Заедно. Нека този пекус пази кулата, защото знае, че ще му взема бързо. И лесно. Не знам колко хора ме гледат в момента. Да, ще този път на ще му взема и двете коли мъчица към двете. Това за да отказва не, защото... Курсипвам. С това ли? Сериозно ли? Сериозно. Сериозно. Аз не видя, ако ли направо ще го взема. Ще очаквам малко да видя ако става той при него. Но... Аз съм по-добър от тебе. Та и що пък този? Ну, този. Не да съм взема количката. Това е нещо защитно. Защитник такъв. Да си като мене, аз защитник на обществото съм много дам. В тоста принц дълг. Най-добрата му карта е дълг. Много късно, много рано е пуснал обаче този дълг. Загубеняк, аз пък не с нея се направих на загубеняк, защото къде там е пуснал. Този даже 60 секунди съм дал пред тина. 60 секунди да не съм взел трите коли. Ай, 3 на 0 победа. Няма да е 3 на 0, защото той не ми дава да е 3 на 0. Ма аз ще го направя да е 3 на 0. Обещавам. Дори да е 3 на 1. Мъчи са хора просто. Да, ще е на 1, айде. Да не се отказва той. Не си мисли, че като ми е взел една кула, аз ще му съставя. Оставя аз направо ще го довърша. Да не стане някакъв негов брат. Защото аз много не обичам братите, нека да не да взимаме една нума. Разлих. Това, че му гледате. Това е тук са доста добре трички сме взели. Нека да отворим този, защото следващи ще ме е гол от така почи да ходи сайт. Те го са. Право да пускам голдови 6 часа е. Пусна голдови. Той е тук сутринта, ама пусна той 9 часа ще готов. Да, пусна. Значи, добре, това... Тук може да се завършим с всичко. Не знам колко ще играя предимно. Ще гледам някакви френд батъли. Оф, майка ти. Ще гледам да в такова трябва да се защитавам. Майка мила. Не, бе. Трябва бързо му вземат на тоска една клопни. Че като гледам няма нищо такова стане. Нещо този... Това не е че добър, ама го кула. Аз знаете колко мога да игра с някакъв, който има кула. Дори една. Там може някой да не я вижда, но... Това ще е странно откъде иска за тези барберини. Тогава като някакво... Майко мило. То си направо ми разкъпа. То си направо ми разкъпа всичко. Аз даже отпускам каква защита, аз му отпускам, не знам и аз какво правя. Детката къде е?
Поне вземем една площа от това, ясна загуба. Ще може да... Даже ако може, ще му пиша да ми даде да му взема една такова. Той е там да му се оставя. При има шанс, преди му чак тук, че той е по-опасно от главното и главното толкова не ме интересува. Аз съм такова. Ой, как ми би всичко, бе? Е, паси. 100% съм играл. Сега не мога да спусна и балона за елитон си. Защото балона ще... Това нещо са без балон. Това е най-тъпата карта на света, която познавам. Много силно обаче. Често тук се защитим от... Това от нищо няма, че когато се защитавам, трябва някъде да пусна едно балонче, но тук къде точно съм я пусна. На последата на пътя аз нещо ще я направя. Ако тук става опасна негова атака и загубваме. Да, стоп, загубихме. Един. Една кула май. Стара е бързага. Добре. Не гледайте този коментар там, който сега показвам. Искам да гледам, да гледам малко какво става в плана. Уфу, колко много. Екез, бумба, бумба. След това трима, бумба, бумба. Тези трима изглизат, бумба, бумба един. След това четири излизат, един излиза. Някакъв лош коментар. Изхващаме ги от плана. Вкарваме двама. Изкарваме трима. Вкарваме един, вкарваме един, изкарваме двама, вкачваме двама, качваме двама, изкарваме един, вкачваме двама, а един, аут, е. И вече, аз загубих ли ония матч, че не помня, а да загубих, аз много добре нека в украинец, право украинец. Аз колко таки ще пускам. Не паста. Мишче, не надо к нему върши. Аз трябваш май се защитавам тук, но не ми изглежда, че послед много хубава перчакчи. Защото то много взема и много хубава карта. Мрази е много тъпа. Преди. А, никой няма да ми гледа това нещо и затова не казвам глупости. Сега. Много тъп и аз не си харесвам хора с хора. Това е сната, че аз точно си харесвам канала, даже мрази. Значи, ито някакво. Сега правим за едва дена 10. Ехе. Да. Дама, то отдавна е че ко става, хора? Не разбирам, но не е. Той нарочно е затворен. Чакайте тук да посмея на защита. Там още едно нападение. Защото не да стане така. 7, 6. Не. Само една кула тази трябваш по съвсем тази кула. Минус 20 ю. Така става луна. Тук поне малко кулата мога ще му е понародня.
Mohu uvať čas malku nikdo nech dáš povočiť malku gumerní. Dáš im sa, ale mohu gumerní. Mohu čím teda lúbskom sa tam prosto malku mu sa báda takto. To na ročnú senu, v diamo časti schabých tva. No elektrodo mi počuje do udrio. No, perfektno. Posledná banditka trápu sa 100%. Be ja. Podem mi rozo spúra takú. No fanou gana v karta, ako im je no jak takav kon dek. A som kon väčší. Môžem ho napravil, ale... Не ми стиска, искам малко роян джанта да ми е по-хубав лео, защото той не ми е по-хубав лео. Искам поне трети. Ама ми беше втори. Отново пак правя същата тактика. Защо съм... Няма отново нищо да успра колн. От кога не съм виждал и аз колн. Ах, съм малко това замерзва шкулата, ама аз съм по-наблизко от него. Близко да го довърша директно. Ще си снях. Добре, тук 100% взехме клана. Но не е чест, там не помня вече как беше. Защото вече забравям, нали, казвам ти. Аз много забравя вече. Добре, така. Не знам как кулата ще ни... Не знам как кулата ще държа на стол, но ще се опитам. Не е възможно просто. Но обаче ще мъча до край. Защото това ми е целта. Но е такъв, за първи път нам нещо да спра. Майко, колн на... На болер. Болер колн. Не, има интересно. Тоест как се прибав. Тоест съм ние се прибав. На цялото на манчето се прибав. И сума ли? Силва ли ще ни даше? Ти си много гладен. Ах, не. Някакъв излизи, някакъв влези. Хайде да видим какво става тук. Направо не имам интересува. Няма да е легендър и 51 минионс. Но тъпак не ми хареса изобщо. Ти шърпец. Никога имам роял джанта, ако не е уми. Обикновен е джан. Даже не помня името, вижте. Giant Skeleton е хубаво лево. Ала аз на много хубава тактика му му правя. Не бъде. Не бъде само тактика правим. Бум. Така. И кълно така. Така ще пробваме този дек. Не мача. Тук ще чакам за кълно. Защото това е много хубава тактика. Ще мога да се защита перфектно. Защото съм много готин. Това е моя карта да писнеш някаква сума карта. Но бе си е бълна за помощ. Днес пускам едно електрон. На почта, една електрон на почта, как аз го мерчам. И се чакам още малко. Чакам до 9. Но съм пускам 9. Много съм го пускам до 9. Я в конец искам да го да. Това е първи път. Пробвам този тик. Колм. Това е новия картика. Знаете ли защо? С колна, защото погледнете се двете бомби кооперация. Аз съм затова обичал да с тактика с колн. За първи път е пробвам, да иначе съм виждал как се ставам на други хора.
ko tu sagrāsi uz mani, jā? Tu pari pat tas saprom. Bet tas mēs ir ko? O, jāšu mēs domājumā. Čak, jūs čia nā, jāsam zilvienā. Čak, sautkam. Dešku. Ach, tā kā nāsi, tā kā tā kā tā kā tā. Bet kad tur nāsi, es tik tā un atvārši, tad man ir tas vēl. Nāsam puskam. Даже мой централ да пусна, но не запускай централ, не изобщо не ми се пуска, да? Ай, не, как е било, не ласти. Майка. Закона. Ама аз тук ще спускам това. Два минута. Один. 30 секунд, хора. Ясно, что хора не загубих, не? Много те странно го обещавам, да. А това ще е този лайф. Мене е 18 минутен. Много падаме, много падаме хора. И какво съм правил, колко тек не става. Това самата карта колко не става. Аз съм учител Legendr, да представят ли се? А, бе, не аз не го... Ай, последно. Последно, че не знаеш да карам този стрим. Аз по мой част и ще спазвам към този част. Но тук мога да такувам с парки. И електро. И банди. Ма, няма се защитава. Това няма смисъл, няма се защитавам, той ще ми вземе кулата. Това изобщо не го разбирам. Ще го направих изобщо. Но това е стосто. Мелика ще го даре. Поне един път водим го. С абсолютно нищо. Това ще ги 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 доста. Защото той е малко. Мене с малко тук за... ...не отгледане. Не обтестим... ...така... ...не бахане. Къде това? Много тъмрази. Много тъмрази, човек. Много мрази като губе. И то с доста. Искаш го здравя, да? И сега. И сега. Но нямаме да даде да го изравня добре. Добре, тук. Ба, ще го направя скелетчетата. Две-три скелета. Разрушиха цяло купо. Просто защита на... Защото аз мога да пусна тази драматична музика на края. Затова аз съм с нея. Края на нещо, не знаете, драматична музика. И му правилата на нещо лошо. И аз тук се пуснах една моята. Аз съм певец. То е много добър. Няма ти дам да ми вземеш колата. А, аз гледа работата. Ще ти взема аз още една. И още една ще ти взема. Е тук. Така правя. Ай, колко голяма работа, голям праща съм взел кола. Нали? Голям праща съм ти взел кола. Само губя. Ето съм на зоната на изпадащите. Нивих.
Eu tinha os olhos fitos. Nici dobiți să zic să ducă. Cade că așa e mă trenaise. Trenaise? Spurtarea. Mi se-mi spreau să... Iată, spune să sperăm și o tăi și nu mi stă hără altă. Că așa vreți că vorbim. Aici trenaise. Nu. Не знаю, как смотрю, там это с камерой, как с ней. Что это такое? Asta cu un sâcicu. Nu o dau, dau cu ăla pra. Nu. Faci în scopă, tu o scopă, nu scopă. Cu ce mi-a pus fără? Fa. Mi-e zâmpul de praia. Un live stream. Unde mai fără să? Mene nu tram discuțiu nu nesc, nicu nu se obaștă, să pot. Ușa, bye bye.